Здравейте, следователчета! Днес нямам кой знае какъв апдейт, нищо вау не се случва. Поел съм ангажименти още от преди дни и сега си ги изпълнявам. Както ви обещах, ще ви държа в течение с моят път, с моето пречистване и с гоненето на моята цел да спра да бъда джонката провала. И във връзка с това, днес една концепция, една тема много силно я виждам застъпена в живота си, в обкръжението си, в средите, в които съм. А именно, че сякаш, когато поемеш някаква нова посока, когато поемеш някаква нова инициатива, когато започнеш да гледаш на себе си по някакъв различен начин, да се възприемаш по някакъв различен начин, сякаш като на магия много хора изчезват от живота ти и за всяка една отворена врата нова, която ти се появява, сякаш се затварят други. Звучи очевидно, звучи елементарно. То разбира се, че където едно се отваря, друго трябва да се затвори. Не може постоянно да правиш нови и нови неща, постоянно да имаш нови и нови хора в живота си и никой да не си тръгва. Но просто времето, тайминга е много особен и ми прави толкова силно впечатление и се насъбраха тук в рамките на 2-3 дни няколко много странни отлива от живота ми. Сега няма да назовавам конкретики, но си представете, че дадени няколко приятелски групи в прав текст ми казаха, че по-скоро предпочитат да не си хенгаутваме. Едно заведение ми каза, че не съм добре дошъл там, защото съм бил споделил антисемитско меме. Една група наркомани ми казаха, че не им е вайб с мене. Хора, които като цяло не съм умрял да са в живота ми, те сами се самоизритаха от него и дори ми писаха да ми кажат, което е много странно. Не казвам, че се радвам, че съм загубил дадени хора от живота си, но е много показателно, защото никога до сега не ми се беше случило някой да ми каже: абе брато, май не искаме да сме си партийка вече с тебе. А сега няколко човека ми казаха нещо такова. И по принцип, ако си вкопчен в идеята да те харесват и в хорското одобрение, може би това ще удари много гадно. Може би това ще удари в егото, в самочувствието, може би ще търсиш грешката в себе си, че нещо ти си направил, но при мен конкретно тайминга е много особен. Част от тия хора са ме зачеркнали от живота си, още преди да направя тези видеа и преди да обявя тази нова посока, в която тръгвам. И аз чак сега разбрах, но просто струпаха се на куп. И беше много странно, но сякаш и ми показа, че всъщност наистина, колкото и странно да звучи, когато си променим собствената вибрация и прекалено много се раздели от вибрацията на други хора, те просто наистина ще си тръгнат от живота ни и това не трябва да ни плаши. Това само трябва да е индикатор, че ние наистина се променяме и че ние наистина вървим към нещо. Окей, не искам да кажа, че е по-добро, защото още не съм бил там, не съм го усетил. Вярвам, че ще е по-добро бъдещето ми от миналото ми. Това, което искам да кажа, е, че не се страхувам. Не се страхувам и че приемам това не като знак, че правя нещо грешно, а като знак, че наистина се движа. Накъде? Вярвам, че е към на по-хубаво, но времето ще покаже и предстои да видим. Точно за това правя тези апдейти и точно за това ви споделям толкова интимни неща от личния ми живот, защото мисля, че са важни. Защото са свързани с уроците, които искам да ви предам като информация. И пак казвам, аз не съм нито гуру, нито съм някой, който е успял, нито съм някой, който е преминал трансформация, за да каже: ето така се прави, ето така е, слушайте ме, вярвайте ми. Но поне утре, като се случи нещо хубаво, искам да мога да се върна назад и да кажа: помните ли, като ви казах еди какво си, ето вижте, това се доказва. Без аз да съм се карал с никой, без да съм обиждал никой, без да съм разочаровал, нагробявал или по някакъв начин аз бил кофти към някакви хора, масово имаше отлив последните дни. Общо взето това, което се опитвам да кажа, е, че може би, за да направим място за нещо по-хубаво, трябва да се освободи място. Така че не винаги губенето на неща е загуба наистина. Понякога наистина трябва да се освободи място, за да могат да влезат нови по-позитивни неща. И понякога, ако сме вцепенени от страх да губим нещата, които имаме, няма никога да освободим мястото за нещата, които искаме. Повече от тези, които имаме. Мисля си го и с професионалните си ангажименти. Имам няколко проекта, с които съм се захванал, които, честно казано, не са ми изключително удовлетворяващи, но ги държа просто от страх. Държи ги просто от страх, че ако не ги правя тези неща, утре няма да им кинти да си платя найема, примерно, или да си купа храна. А може би точно този страх
И точно този ангажимент, който държа, въпреки че не ме удовлетворява напълно, е причината да не мога да напълна времето си с по-смислени, по-стойностни, по-удовлетворяващи и по-доходоносни ангажименти. Това е тема, по която мисля и разсъждавам в момента и не ви казвам така е, така не е. Както ви обещах, ви водя с мен по този път и ви споделям моите разсъждения. И много бих се радвал да чуя и вие какво мислите по темата. Дали понякога сте се чувствали сякаш губите нещо, само за да видите, че в пространството, което то е освободило, веднага след това идва нещо много по-добро и да се радвате, че така е станало. Бих се радвал да чуя и вашето мнение. До следващия път, както знаете, обичам ви, благодаря ви и ако нещо, сори.